Poje. Pa nema lepene poče. Pa poče nema lepene, brat. Pa nema lepene. Pa poče ne se lepi, samo da znajte. Dajmo pak. Hugo, najslušaj me sa, brat. Шпре е тренов хубаво да го разклатиш. Ма много хубаво, защото да мога да размеша каучука с това. С разтворител. Ама хубаво клати, клати, хубаво, хубаво, хубаво. Стигло да го разклати, бе, стигло бе! Не. Прево место да пали на момчето. А какво да те животинки тука, бе? Още ма стърчат от джеба. Кога е гличката ни? А майка? Няма големия. То ти отворям ръка други, да знаеш.
Абе, това за улит ли е това? Знаеш как ще за улит? Абе, не дай, обещал съм, за улит ли е?